Уважаеми зрители, никога не съм предполагал, че в някогашното село, сега град Гурково, Старозагорско, може да има такъв голям бизнесмен като Кольо Атанасов, който да има 700 работници, да изхранва 700 семейства, да изнася за не знам колко си страни, то така високо качествен продукт, водещи алкохолни компании използват неговите продукти за опаковка на нещата си. Той е открил фирми поне в две държави, чужди, един от най-големите работодатели, ако не и най-големия в Старозагорско и тъй нататък, и тъй нататък. Говорили сме как от години той води борба с местните мафиоти и е върл противник на купуването на гласове. Как е записвал тези, които са идвали при него с най-различни оферти. Имал е сумати неприятности с съответните местни величия, но той не се отказа нито за момент от тая борба. Делата се точат с години, без да е ясно кога и какво ще излезе от тия дела. Но това, което стана тия дни, надхвърля всякакви представи за нормалност. На пътя на посред бял ден е нападнат от един бияч и е бил буквално прибит. Сега ще чуете неговия разказ. Ние бяхме в началото на седмицата в болница Доверие, където той се беше на лечение. И чуйте за какво става дума в цялата тая негова драма, която се е разминала на косъм, де се вика да не се превърне и в трагедия. Уважаеми зрители, във вторник следобед се срещаме с Кольо Атанасов пред медицински комплекс Доверие, както добре виждате. Намираме го тук, превързан с сумати белези по главата. Оказва се, че той е... Дай тук, моля ти се, от неговия телефон да покажем. Той е бил зверски прибит от един познат бабаит от Гурково. След малко ще му дадем думата на Кольо да каже. Ето тук няколко шева са му сложили. Ето това е ситуацията малко след побоя. Къде стана това, да, Кольо? В Гурково, на улица Паисий стана. На публично място? Да, на публично място. Пред хората, да. Ето го фактически бияча, който е бил арестуван. И сега, така, добре. Кажи какво стана всъщност. Ами, това, което имам като спомен, тъй като бях зверски прибит, бяхме на погребение с моята съпруга и когато излизахме, видях, че наблизо е спрял Стой Йовков с неговия автомобил и тръгнахме, а той вероятно ни е проследил, тъй като спряхме до една жена, която слага копчета на дрехи, възрастна жена. И съпругата ми влезе в дома ти там за ремонт на една дреха. Аз останах в колата и при което видях Стой Йовко с автомобила си да кара срещу мен с висока скорост и ми препречи пътя с колата си. Застана точно пред моята броня в броня и слези, бързо слези и дойде до шофьорската ми врата и аз отворих прозорице и той вика: Коля, ела да поговорим. И аз слязах, тъй като нормално иска човека да говорим нещо. Не подозирах нищо, нали? И той почна да ме пита дали съм се крил от него и такива неща. Нямам причина да се крия от него никаква. И взе да пита за стрелбата, дали знам нещо по случая.
Само, че не, защото хората не са запознати. Ами, разкажи, преди един ден, преди изборите, знам, че някой е стрелял по него. В заведението, което се намира на предела горе. Хембуас от прохода, който е между Търново и Гурково. Горе има самото било заведение, предела се казва. И понеже се стреля срещу него, той тръгна да пита дали знам кой е поръчителя. А той бил ли уцелен? Да, в гърба е бил ударен, да. Да. А той с въздушна пушка мъч или доколко? Не знам подробности, аз нямам представа как е бил с каква пушка, но знам, че нали, имаше медийни отзвуци. И след като почна да ми задава такива въпроси, казах, че това са някакви глупости. Аз нито ме интересуват неговите неща, нито имам общо, нито пък имам някаква причина. Абсолютно няма абсолютно никаква причина да си помисля и той или аз да си мисля въобще за такива неща. Но както говорихме, изведнъж получих ужасен удар тук, мисля, че в лявото око. Явно от удара от него, нали, съм паднал на земята и после мисля, че съм се изправил, нали, веднага, но имах тук набити по ръката, където съм се подпрял. И за момент явно съм загубил съзнание. И спомням, че продължиха някакви ужасни удари. Аз тръгнах да се пазя, но къде успях при изненадващ удар, който се получа в лицето, няма как и да се пазиш вече. Докато си спомням, че жена ми дойде с писъци да го спре, защото щеше да му убие, вероятно. И бях, колкото си спомням, целия вече в кръв. Тя се разпещя ужасно, взе да вика, явно някои други хора се появиха от улиците наоколо и доколкото, нали, си спомням, тогава и побоя спря, нали, защото иначе ако не беше се намесила съпругата ми, можеше вече да съм мъртъв най-вероятно. И така, нищо не подозирана агресия, аз не доумявам. Аз, докато разбирам, фактически той е предположил, че ти си поръчителя на стрелбата. Не знам какво е предположил, защото имаше негово интервю, което гледахме, в което обвинява други хора за поръчителството. Сега едва прибива мен. По неговата логика трябва да изби половината хора, ако някой има съмнение или нещо. Не знам. Не съм му в главата да предполагам. Но аз мога и това го заявявам, и ако той гледа това предаване, да му кажа, че съм готов да седнем с него на детектора на лъжата, пред избран от него полиграфист. И те да определят въпросите. Аз нямам никакъв проблем. Защото нито знам кой е поръчителя, нито имам нещо общо с цялата тази гнусна история. Но за цялата тази работа можеше реално да бъда убит, ако не беше съпругата ми да се разпищи. А той беше арестуван, доколкото знам? Ми, доколкото знам, да, имало е арестуване от органите на полицията и вероятно са го пуснали след това. Но допускам, че е бил по някакъв начин манипулиран от някой от, как да кажа, аз подозирам, че това са някакви манипулации, оказани спрямо него от някои от лидерите на ДПС, тъй като моята кауза е ясна, аз винаги съм бил против купения вот в нашата община. И сега те го използват като някакво бойно куче. Насъскат го, е това, та поръча, отиди го приби и той отива и прибива. Явно толкова му и на човека интелектуалния багаж и успяват добре да го манипулират, защото аз друга причина не виждам. А той имал ли други такива криминални прояви, както се казва? Ами, той е един от лъжесвидетелите срещу мен за купения вод, за който от година и нещо текат разследвания. Така че не ме учудва нищо и сега да са го манипулирали. Фактически за този същия случай, като ти беше дал и записи и всичко? Ами да, в тази връзка това е, което мога да кажа, че явно от ДПС успяват добре да манипулират и такива хора, които са им послушни, вдъхват им някакви глупости в главите, казват им, каквото и да се случи, ние стоим зад вас, наша е прокуратурата, наша е съда, отивайте, убивайте,
ако трябва ги изкормете на улицата враговете, ето това е, според мен, това е на ДПС посланието спрямо мен. Да има страх, да... защото не виждам друга причина. Това момче, той прави изявление пред телевизията, че има някакъв поръчител друг, после идва, пребива мен, доколкото чувам, питал и други хора из Гурко, ти ли ма поръча, кой ма поръча, а защо идва да преби мен. И доколкото знам, обикаля улиците и преди това и да ма търси, да ма намери. Това е което. Е така, заради няма нищо, може да си отидеш от този свят. А тая стрелба, разбирали се поне за какво е била? Не знам. Не съм човека, който може да има каквато и да е информация. Ако трябва, питайте полицията, аз... А теб какво те кара да смяташ, че, както се изрази в лидерите на ДПС, са го насъскали? И под лидерите предполагам, че имаш предвид там на местно ниво или областно ниво най-много. Доколкото хората говорят, той активно участва в купения вод. И от край време, нали, аз като човек, който се противопоставя на тази, нали, грозна практика, да купуваш хората като проститутки, да им купуваш съвестта, това за мен е... Нямам думи. И понеже това е моя кауза, която аз отстоявам и ще отстоявам, искам да кажа и на ДПС, на всички тяхни лидери, че ако искат да ме спрат, трябва другия път да ме ликвидират, не да ми пращат биячи. И това мога да им кажа. И това е за мен. Няма никаква друга реална причина да дойдат да посегнат на живота ми. Не виждам друга причина. И другото е да всеят страх населението в Гурково, в региона, ако може и в цяла България. Ето тия, които се опочат срещу купения вод на ДПС, ще ги ликвидираме, ще ги избием, ще ги обезобразим. Ето лицето ми, мога да ви покажа. Това е, което е резултата от противопоставянето срещу купения вод на ДПС. Ето да го видят. Идват, обезобразяват, вземат си здравето. Аз не мога да ходя като хората, не мога да седна като хората, не мога да стана. Главата ми е, днеска съм на изследване тук, да не би да имам някакви мозъчни хематоми и буквално да се получи инсулт. И така, вземат ми здравето. Ти предполагам при всички случаи, че заведеш дело и всичко както си трябва. Нещата, аз още не съм ходил конкретно при адвокат, защото първо исках да видя със здравето си. Не знам как стоят нещата правно, но мисля, че и държавата трябва да вземе на първо място мерки. Защото аз съм човек, който, нали, се занимава с бизнес, давам и прехрана на около 700 души. Имаме фирми в България, в Германия, в Италия и плащаме около 4 милиона данъци на година и държавата няма как да те защити. Идва един изрод, убива те на улицата като кучи и до там приключваш. Защото той знае, че зад себе си има закрила. От ДПС, от Делян Пеевски, може би от Халил Летифов, там по снимките го има с Халил Летифов. И това е. Това е което. Да са живи и здрави всичките. Иначе, малкото 2-3 изречения да кажем за... Усети ли се някаква промяна, след като дойде предишното правителство, някаква промяна от към по-добра бизнес атмосфера, бизнес климат, както се казва, по-добри условия за бизнес или поне на... Бизнеса в мое лице има нужда от сигурност. Да знае, че няма да го рекетират, няма да идват да му пращат целенасочени проверки, като не е послушан, както при мен на 5 ноември 2020 осъднах с полицейска блокада. Това се случи с мен, точно 2020 година. Пратени целенасочено. Питайте хората ни във фирмата. Просто беше грозно от всякъде. Влизат на наказателен рейд. Отделно други проверки, отделно други, отделно фалшиви сигнали, че държа наркотици, да ми идват на обиски в къщата, да ми тормозят семейството. Събориха оградите, гаражите там на дъщеря ми, на зет ми. Това е плод на борбата срещу купения вод. От
Но мога да бъда щастлив от ДПС. Ето, обезобразен съм. Радвайте се. А иначе от към новото правителство, като дойде на промената коалицията, усети ли се към по-добро нещо? Аз очаквам едно спокойствие. Доколкото нали, очаквах нали, малко по-голямо спокойствие, но ето виждате сега какво се случва. Вместо спокойствие, посегателство върху живота ми. Какво да кажа? Дано тия процеси, аз не обвинявам правителството за това нещо. Тия наслагвания са десетилетия. Може ли да дойдеш в една фирма да влезе някой да оправи нещата за 5 месеца или за 10 месеца? Когато цялата кочина смърди от 20 години насам. Това, че аз не съм оптимист, че могат да се оправят нещата бързо. Могат да се оправят, ако има воля в народа да ни търпи тия неща. Но когато е такива случаи с мен се случват, хората умират от страх и това е целта. Всички да умрат от страх. Но за мен не са познали. Това е което мога да кажа. Добре. Еми хубаво. Ти сега ще, тук ще продължиш изследванията да се види какво е как. Ами надявам се нещата да са малко по-добре, защото имам ужасна болка в главата и тук и в областта на бъбреците на кръста. И така, не мога да спа, кошмари и това е. Явно от загубата на съзнанието има и някакви поражения, имам нещо объркани спомени. И първо има и други изследвания, които да ми се правят така. Уважаеми зрители, в предаването на Люба Колезич пуснахме фрагменти от този разговор. Правим впечатление, че аз не видях някой колега, журналист, нещо да се развълнува от цялата работа. Колеги, това не ви ли интересува? И това ли не ви интересува, бе? Абе, корупцията по високите етажи е свързана, може би, лично с президента и покриваната корупция. Не ви интересува. Побоя на един достоен човек, който дава на 700 семейства хляб, пребит като куче и за малко да не е убит. И това не ви интересува. И това ли не ви интересува, бе? Да ви се не видяло и критерии, и морал, и всичко останало. Какво да правим? Такава ни е древната професия, която е особено с древни и метастази днес, но айде, това е едно на ръка. Нека да чуем някогашния адвокат, който имаше медиен израз само тук, най-вече тук, защото никой друг не смееше да го пуска да говори, защото той говореше едни доста страшни, смели, но страшни, неприятни и неправилни неща. Да чуем сегашния вътрешен министър по казуса за Кольо. Сегашния вътрешен министър Демерджиев. Относно пребит бизнесмен в центъра на Гурково, за това дали сте чули преди няколко дни буквално, имате ли информация? Как в Гурково има много сериозен проблем, по който работим изключително активно. Проведохме една операция, тя е само началото на серия от операции, които ще бъдат проведени, докато този проблем бъде изличен. Не само в Гурково, аз по този повод обявих, че такива операции ще се провеждат на територията на цялата страна. Всеки, който се чувства над закона, ще бъде накаран да разбере, че българската държава не може да търпи повече това положение и няма да го търпи. Благодаря ви.